Сега, целта ни ще бъде да достигнем по вода ето до този мост. Ето този нос, който виждате. Това може би е около километър и половина. Оборудването ни ще бъде примитивно, очила и плавници може би. И съответно, ако имаме как да включим кадри след това, тъй като вероятно може и да нямаме телефони, защото ще тръгнем по вода. Ще се включим отново, следете ни, ще стане изключително добър клип, с който можем да покажем как може да се прекарвате на морето, движейки се и извършвайки различни дейности от спорта. Все пак знаете, че двигателната култура е изключително важна. Следете ни, филмът ще бъде интересен. Все още не сте се абонирали за канала, направете го, споделяйте ни и да успеем да даваме добър пример. Нещо, което е много интересно, поради това, че нямаше кой да ни пази телефоните, бяхме принудени да скрием ключовете за колата зад един трафопост. После ходихме да ги търсим. Някой ако би... Льо банда, отново сме тук. Тегляме към лодките. Днеска ще има много интересни дестинации. И продължаваме с забавата. Айде, нашите! Тук сме на селекция на лодки. Избираме возията. Така, ето е возията. Това е картата, която ни ще нарушим вероятно. Значи правата са направени, за да се нарушават. О, приключението започва. Ходим се на багажника на коката. Към плажа. Here, I need you to know that the water is not so deep, so you will trim up your engine a little bit early, okay? Here. In Blue Lagoon, everybody parks their boats. And when we go to the beach, for example, if I don't have it at 100% down, can I drive it on 70 like this or not? When you are up. Okay, like this. When you throw it, the rope will start moving. Текат инструкции, хора, ще бъде голяма забава, ще обикаляме доста, ще плуваме, ще се гмуркаме. Вече сме в движение. Гледайте колко трафик има, воден трафик. Малко по-рано се гмуркахме, беше доста черно, но тук е водата доста по-светла. Гледайте тук какво плащче има, уникално. След много кратко време ще ви пуснем уникални кадри от дъното на морето. Уникални гледки. Ценете близките, семействата, родителите си. Това са сантиментално важни неща. Цял ден пътешествията продължават. Моите жабки тук се самбуркат. И същевременно минава една мисъл. Без приятели, без истински хора до вас, където и да сте, не би било толкова приятно. Хайде тебе, хайде. Готвата къде е? Да, бе. Скаче. Оп! Браво, бе. Жабките ми. Но яко беше това обаче. Да.
Току-що акустирахме успешно, живи и здрави. Горивото не свърши преди малко, но добре е, че има резервно. Иде плувната бригада. Приключихме с плуването, насочваме се към това да заредим коремите. Ще хапнем нещо морско вероятно. Хубаво е да знаете, че морето се отразява добре на костната система. Плуването коригира от една страна. Слънцето е много добре. Набавя нужния витамин D, който зимата ние не си набавяме поради географските ширини. А от трети положителен ефект е това, че морската вода добре прочиства синусите и ако някой има проблеми с дихателната система и по-точно с носа, плуването ето е нашата база. Разходката ни продължава и ако всичко е наред, следва да вземем скутери или багита, но и оттам ще направим включване. В момента сме на едно много приятно място. Сани Резорт. 3 човека са собственици, българин, грък и турчин. Направили са уникален резорт. Пътешествието не спира. Объркахме пътя, удължихме го с 100 км. Днес също се качихме на една лодка. Много ви е бил интересен този клип. С него исках да покажа, че може да се забавлявате и без излишни клубни забавления. Може да се спортувате докато се забавлявате, както и да опознавате природата по всякакъв начин. Дали ще е с походи, плуване, бягане, трениране или каквото и да е. Дано съм ви доставил удоволствие от гледането и гледайте ни отново. Ако не сте се абонирали за канала, го направете и ще се видим отново. Учението ни продължава зверски. Тук с конете. Хоп. Продължаваме с приключенията. Дойдохме да гледаме един кон. Гледайте каква красота. Калина. Животното е внушително. Страхотно си, страхотно.